Само през първите два дни след отварянето на трапезарията в началото на миналата седмица е достигнат капацитета от 40 души. В момента там са записани близо 50 нуждаещи се, които получават топла храна, принадлежности за поддържане на лична хигиена и предпазни средства. До този момент не сме върнали никой и няма и да върнем, но това, което апелирах и който има желание да може да направи някакво малко дарение, най-вече от консервирани и пакетирани храни, или ако някой има желание да направи парично дарение, може да стане тук на мястото в офиса на БЧК Русе или съответно по имейл да му бъде изпратена нашата банкова сметка. В тази сложна ситуация в БЧК вече са започнали да постъпват дарения от граждани. Вчера един господин направи едно дарение, което е за около 200 лева в хранителни продукти. 12 пакета могат да се направят от това дарение. Отделно един друг човек направи един пакет, също ни го дари. Други три жени ни дариха хигиенни материали, които пък да бъдат за възрастни хора в затруднено положение. Така че ние продължаваме да работим. Имахме и едно малко парично дарение, с което можем да нахраним поне 10 човека. Не са малко потребителите на кризисната трапезария на БЧК, които няма къде да живеят. Работим в много тясно сътрудничество и с Caritas Русе, евентуално за подготовка на документите на тези, които имат желание, но за съжаление до този момент никой от тях не е проявил така желание да бъде настанен в Центъра за временно настаняване. И другото, което имаме уверение на здравните власти в лицето на Рези и Русе, че ако имаме човек със симптоми, т.е. той ни сподели, че не се чувства добре, има висока температура, има задух, ще му бъде направен безплатен PCR тест и съответно след това ще се търси начин и възможност тези хора да бъдат настанени, ако се наложи, в болнично заведение за лечение. До края на годината са осигурени средства за функционирането на трапезарията, като за януари и февруари от БЧК ще разчитат на собствен ресурс и дарения.